Ами, значи, без да му правим реклама, нали, той си е добър сайт, но искам да кажа моето лично мнение за него, че така доста пъти дори от самия сайт научавам за моите противници, което е доста така, доста похвално за, за самия портал. И мисля, че трябва да се развиват винаги така добре и да продължават да пишат за бокса и за бойните спортове, защото са доста, доста тежка дисциплина. И мисля, че заслужаваме така необходимото внимание от тях.